All my friends seem to tell me I should go, leave you hanging like you did to me before. Say bye-bye to the one I used to know, let it go. قولي لي ليش خليتني أصير مجنون. كل الناس قالوا اتركها على طول. كل الحكي من وراي مش معقول. مش معقول. Look what you need it for. I don't even know. Sucking on my energy, so I had to let it go. Чичо! Дали так? Махката ще бах, къде падаме. Букук такъв. Я ще падката, Букук! Кажи нещо, че е сладък педерас. Колко пъти да му го каза, Мартин? Стига спами, молите, но и също казах му вече. Ами аз ще сладък педеляш, защото си владеят, пък ти на твоите години ще изгнил педеляш. Пуа! Не го учелих. Не, внимай. Той сега ще му убие. Няма да те убие, моето дете. Няма да те убие, спокойно. Але покажи се, подко. Изпи тия зелените. Малко той ще ма... What? Той, Чичо! Той знаеш как му дали? Ема аз паднах на колене. Чичо! Аз съм на колене. Ляка блак! Ляка трошки! Вичо! Айде! Аз го нося този, Чичо! О! Чичо, виж! Виж, гледай! Къде го носиш, бе? Малко е сега медно тук от високото. Опа, стрелят нивче. Пуа! И бах мамаката на пола. Паднах от високо, добре съм. Да не жиба маката. Чичак. Ко стана? Да не жиба маката като падна. Почти. Може ли аз? Да. Ала, Букук, ела да ме пазиш тук. Малко, Чичо! Не мелях галината такова с лекете. Гарнитура. Напал му бах маката на дена. Моля! Галнати! Ляка блок! И ти си ляка блок! Що не ме дигна, бе, тапанар? Я съм падката. Добре, ще отиваме се там чак накрая. И къде искаш да падаме? Искаш да умиля, бе? Искам да паднеш върху мен. Мако! Пама ям помпа. Ляка блок! Уби ли някоя? Напал му бах маката. Мако! Аз им господита сега. Избили ги? Да, бах маката. Как да го учели, човек? Тия ти приказват нещо. И бах му маката. Съсипа ли го? Съсипа го. Давай другия. Прей го, твое. Ляха блок! Мако. Плял в шливичите. На колко години е му България? На надгробен камък. Чичак, ще ти се похвалиш нещо. Похвали ми се? Ние с Моника ще се женим. Кога, бе? Ми скоро. Що? Защото каза, че ще ми прави лучник и аз си предложих да се оженим. Какво ти е казала? Че ще ми прави лучник и аз си предложих да се оженим. Тя каже да. Какво ще ти прави, бе? Лучник, бе! Какъв лучник, бе? Говори на... Да кой ще лучник, бе? Тапанал. Майка ти се ба, няма да говориш сега. Ама нищо не ти разбираме, смотаняк. Лучник, бе, тапак! Не, ти си маумен, нищо не ти разбираме. Значи, и аз ми патката тогава Букук. Чичак! Какво? Чичак! Оу! Мако! Какво стара, бе, идиот? Нищо не станало. Не го учеля така. Мако, мога! Ама Ивчо, те са живи, бе. Такива, не са фъката, аз пък. Такова. Чиче! Той му бах маката. Убили го? Падна долу е там. Браво, дете. Палям. Чича. Фъката скача на ръка. Да, фъката. Знаеш кой, Чичо? Аз съм само дома. Не знаеш кой направих току-що. Какво направих? Запалих си цигаля. Темата няма да ме биеш, дали так? Ще пречукаме и малкия да знаеш. Я ще ми коля, Букук. Палям. Що ли ма се, бе? Ляка блок. Гопак. За кому остави тука? Я ще ми патката. Но то на твоята година най-много, като те видят да умреш. Майко. Знаеш ли с кой ще умра? С кой?
Знаеш какво ще прегърна? Какво ще пушкам в ръцете си, като умирам? Тебе, Букук, ще умреш с мен, тапанар смота. Защо мене, ла? Защото тебе, защото ти искаш смъртта ми. Смотаняк. Аз не искам, а ти просто толкова стар, че не знам как дишаш в момента. Не знаеш как дишаш. Само хъбиш кислород, педераш такъв. Чупих камената. Ще чупя главата аз за малко. Чупи ми патката, Букук, няма ми говори така. Фолтнайт. Тапанар, тихо. И аз ще ми куля, педелаш. Ей, Букук. Ще смачкам главата. Ще ми смачкаш патката, ла. Пази ли, тапанар? Сигурно откъде те знам, ти си голям гей. О, мако! Мако! Свърших отгоре ти. Тупа. Много малко, чичо. Еми, малкото на дърти години, толкова с малко. Ти си голям педелаш. Тихо. И аз ще ми куля, Букук. Тихо. Тапанар, ще ти чупя главата, престани да ме напрягаш, ослушам се за хора. Чичи, тази зона по-бавно от тебе, ла. Не, ти си изключително тъп исках да кажа, не топ. Топ са мако! Топ, не си тъп си исках да кажа, тапанар. Научи се да Защо говориш ти за ме Букук. обиждаш? Не знам, защото обичам. Запали всичко прави дълтя. Не газаш си да ги запаля. Вземи огън, Запали ма! направи ме пепел, че ще бия Ивчо зад врата. Ти без аз станеш на пепел школа, Букук. Да, ще станеш ти на пепел, ти преди мен, заедно ще умрем. Там ще водя в гробищата с мен, тапанар. Тук ало! Но ми такова. Не, аз ще куля. Мако! Не мога да го чаля, чиче! Той си мой бабнужа. Баш, той спусти 5 звезден хотел. И ко? Чакай. Зеленият цвят на оръжията са по-силни от сивия. Аха. Да, оранжевото е най-силно. Оранжево, зелено. Така ли? Такива да търси? Не, тапанак такъв. Търси. Слушай сега. Първото е сиво. След това е зелено. След това е синьо. След това е лаво. След това оранжево. От слаби ли ми казваш или от слаби към силни? От слаби кажи към ми силни. от силни към слаби ми кажи. Оранжево? Небето, оранжево. Живот, небето е оранжев съм и аз. Знаеш песента. Оранжеви са ти яйчниците, тапанар. Говори ми в истински. Лицето си стане оранжево, Букук. Чиче е сивото като тебе, като си плебледнял и умлеш, Букук такъв. Глупак. Anymore. Tricka, yeah, deuces to my ex-nana. Coulda had this, but she living in Lala. Hollywood Hills on the Monamericana. Chasing that fake love, but she gets nada. All my friends seem to tell me I should go. Leave you hanging like you did to me before. Say bye-bye to the one I used to know. Let it go. قولي لي ليش خليتيني اصير مجنون. تركة كل الناس قالوا تركة على طول. تركة كل الحكي من ورايا مش معقول. تركة مش معقول. مش معقول.